Защо понякога на хората не им се получават нещата? Ще ви разкажа за два примера. Жени, които са собственички на малки книжарници. И в двете бях оставил игри, с които без да ги заплащат, да могат да ги продават и ако ги продадат, просто да ни дадат фактура. Едната беше заредила малко стока до едно училище и изведнъж вижда, че нищо не върви. Нещата не се получават. Стоейки си активно, пушейки си цигарата навън пред магазина, тя казва: още няколко месеца мога да издържа и приключвам. Другата жена беше също така малка книжарничка в квартала. Също беше заредила от игрите, нямаше също почти никаква обратна връзка и никакви продажби. След няколко месеца тя реши, че не може да продължава по същия начин. Съответно тя реши да промени локацията на своята книжарница. Нае си друго място за книжарница с по-добра локация и съответно лека по лека нещата почнаха да потръгват. Извода, който аз си правя, е, че много често, когато ние сме пасивни в това да очакваме нещата да ни се получат, те не се получават по този начин. Когато ние стартираме даден бизнес или начинание, ние трябва винаги да сме проактивни, да сме наблюдателни за това какво се случва около нас, каква е обратната връзка на хората, на клиентите ни и ако се налага да правим промени. Ако ние не сме склонни да правим промени и просто чакаме пасивно нещата да се случат, нещата не се получават така.